272 конски сили, до 445 км електрически пробег и дизайн, който няма как да объркаш. Това е Lynk & Co 02. Електрическо кросовър купе, което съчетава скандинавски дизайн, модерни технологии и удоволствие от шофирането. Ускорява от 0 до 100 км в час само за 5,5 секунди, а с бързото DC зареждане е готов за нови приключения след 30 минути. Но истинската магия е в детайлите. Панорамен покрив, 15,4 инчов централен дисплей и 5G свързаност, двойно безжично зарядно за мобилни телефони, удобна джогинг кутия и дори селфи камера, с която всяко пътуване си заслужава да бъде запомнено. Добавете 360 градусова камера, над 20 интелигентни асистента за водача, аудиосистема Harman Kardon с 14 говорителя и безрамкови врати, които подчертават премиум характера на автомобила. Бъдещето вече не е нещо, което очакваме, то е нещо, което можем да управляваме. Lynk & Co 02. От Стефанов, ами от кой друг?